Здравейте хора и добре дошли в новото ми видео. Както бихте видели, играеме Fortnite Ranked Reload. Малко съм подсъкал, умрях, имам един кил, нашия отбор има 5 кила. Както виждате, имам нов скин. Купих си го. Купих си го за 800 V-Bucks. И пишете долу в коментарите дали ви харесва този скин. На мен много ми харесва. О, шит. Малко по-тихо говоря, иначе... Няма да ги бия, нали сме на ранкет. Зоната. Какво? Ще умра в зоната, никой да не ми взима оръжията. Преди малко играх с моя брат едно в едно. Бих го и той ме би малко. Иначе аз го бих по принцип, защото той е по-малък, не разбира се, но спами като лут. И да. Малко съм позагрел, но пак не ми си личи, че съм загрел. Защото аз като съм такъв слаб, насран. Еш където. Не, моля те. Как не мога го оцеля, бе? Бе, ги майс. Майков! Умрете в зона, умрете от зона. I don't know. Добре. Значи има... What the heck? Брубелини, октопусини. Напишете долу в коментарите кой ви е любимия брейнрод. Ако знаете какво е това, уния Тунг Сахури и другите. Но би трябвало да ги знаете, иначе. И ако не ги знаете, сте някакви башори от 15 век. Опа, гъдам се. Тук е напрегнато при нашия. И съм се научил под него да едитвам. Защото... Аз чудо какво става. Аз нямам... Моля те, наш. О, наш има Legendary Spell. Да, той не ударил го показва. Хора, брат ми дойде. Нашия се слежа не спаса. Нашия го уби. Нашия ги уби. И двамата. Убий ги, бе. Мале, как искам да съм там да взема тази помпа. Да стана бомбандир крокодил.
В туса. Ох, пате, как искам да взема тази помпа, майко. Няма значение. Нашия срещу 9 човека имаме... Той има 7 кила от... Нашия има Legendary Spas от... И до него има най-горе помпата. Не бе, човек, защо бе? Отзад бе, човек, отзад! То не разбира. То не знае какво прави, бе. Знае само да стреля. Не знае как да билди дори. Да. Не мога да си върта екрана. Не знам що. Плюс едно, човек. Най-там далеко е пак да влезе. The fuck? Трябва да сме на иранчката, че повърна. О, това трябваше да си го сложа, че е много год. Къде е това? Къде е това? Къде е това? Ето. Бр-бр-бата-пим, бр-бр-бата-пим. Та-ла-ла-ла-ла-ла. Ум-дум-дум-дум-заху. Не викай, бе. О, what? Какво? Уига, уига. Уига, уига. О! Е, това може да си го купа. Купи си. Купи си. И ето това. Мога и ето това. Те го купи си това. Мога и едно друго, ама то вече почнах. Да. Болчике, болчике. Болчике, болчике. Болчике, болчике. Мои са някакви... О, да бе, това ако е моя. Това ако е моя с FSS кирката до мен. Не съм го видял всъщност колко е добър. Защото може да е някакъв насра... Гледай, нашия... Добре, нашия не го гледай. Гледай, бе, човек, този е с... Yes, Totons. Къде е, бе? What the fuck, къде е, бе? Добре, и аз го имам, няма значение. Кажам при този. Охо. Това е мой. Ти си мой. Така. Какво? Майко! Бут такъв да кадър! Тия ботки е кадърния срани, бе. Мити крипка на нашия. Добре. Явно и аз идвам тук, защото и без това те са двама тук.
Нашия остана сам там. Скачай тук, скачай. Док! Дай. Legendary помпа. Наш дръж. Някой я е взел за Бога. Някой я взе тази Legendary помпа, ама... патела тък. 2 кила общо имам целия отбор. Legendary chest. Това е перфектно като елка, ама помпа ми трябва. Ако може една помпичка епик. Помпичка. Thank you. Legendary chest. Някой сега напомпал тук. Добре, че ми е взел и другия Legendary chest, да стане по-добър от... Та лама. Аре бе. Пате, защо ми така ми бъгва? Добре, не ми бъгва, ама... мишката ми бъгва. Какво е станало там, бе? Там за постои. Ето има човек. Той пък слезна от дървото. Поне ще бъде минус един човек или няколко. Не бе, те пак кацат при мене ботовете. Факин. Не бе, бре! Ще се гръбна, бе!
Аре, дай, хилнете ме, бе. Сега ще ми вземем... Добре. Наш, моля те, наш. О, нашия Legendary. О, няма помпа. Наши издържи тук, докато... Това е чудовищно сила. Добре, хора, мисля, че клипчето трябва да приключи до тук, защото след тази игра трябва да спирам, трябва да ям и да, знаете. И от мен, чао и до утре.